А ето единствената книга, която е изцяло с лирика. Аз много рядко пиша лирични стихотворения, но бях решил един ден да ги събера. Тя се казва Другата вселена. Когато написах това стихотворение, писателят Панчо Панчев, дядо Пънч, ми каза: ти не живееш в този свят, ти живееш другаде. Ето самото стихотворение. Преди 15 години останах безработен демократ. И всичките край мен роднини ме юрнаха в своя свят. То даскал в училище начално, то спец търговец на маслини, то друго нещо уж нормално, така 15 години. Зато избягах от родата и скрих се в една хралупа. Притихна там у мен душата, но в нея нещо се отхлупи. Огледах се света да видя, превърнати на пчелен рой, жужаха мислите ми луди след майски дъжд и чулски зной. Събираха прашец златист, нектар от птичники стоцветни и сладък сок от дъбов лист, когато слънцето просветне. Сега сред вас не ме търсете, вселена друга аз открих, пчела в нея е поетът, а цветето е негов стих.